Започват новините. Мес мен Калин Иванов. Здравейте! Първо към разпространението на коронавируса в страната. 1068 са новите потвърдени случаи на COVID-19. Към 16 февруари показват данните на един информационен портал при направени 11091 теста. А положителните проби надхвърлят 9%. Общо 9671 човека са починали у нас от началото на пандемията от осложнения, свързани с коронавируса. 47 души са изгубили битката през последното денонощие. Активните случаи са 23500. От тях са хоспитализирани 3421 души, включително и 289 в интензивно отделение. 656 пациента са успели да преборят коронавируса. С това общия брой на излекуваните у нас стана 197576. 77436 са поставените към момента дози на ваксината срещу коронавируса. 2048 са направените дози през последните 24 часа. Продължава заразата да се разпространява и сред медицинския персонал. Общо 9866 са на случаите на коронавирус, включително 3166 лекари и 3245 медицински сестри. Все още няма отговорен за трагичния инцидент, при който от токов удар в столицата загина 16-годишно момче. Прокуратурата води разследване за причиняване на смърт поради незнание или немарливост. Здравният министър от своя страна също разпореди проверка. Репортаж на България ОНР. Кой е отговорен за нелепата смърт на 16-годишното момче? В търсене на отговора институциите започнаха проверки. Държавата е отвратителна, това е пократително просто, което се случи. Това е плоча, на която на ден стъпват няколко хиляди души. Включително и аз правим на време. Заминал се един млад човешки живот. И както винаги няма да има виновни. Техници са влизали в фаталната шахта миналата седмица. Защо предстои да разбере следствието? Тези шахти, тази, която я виждате и другата, са отварани преди 3 дни. Това са го казали и някои хора от болница. Или са от енергото, или са от столичното, или са някои случайни хора. Не могат да обвиня никой, разбирате ли? Но е ровено в шахтите. Ако бъде намерен виновен, той ще получи между 1 и 6 години затвор. Софийската градска прокуратура започна разследване срещу неизвестен извършител, причинил смърт поради незнание или немарливост. От ЧЕС заявиха, че дружеството не е собственик на шахтата убиец, а техните кабели са разположени от другата страна на булеварда. От столичния район Триадица също твърдят, че нямат вина. Ангажимента на общината е реално да следи какво се случва наистина, но когато имаме някакви такива действия, нали, ние не можем да сме навсякъде. Кабела води до обект, който се намира на територията на болницата. Обвиненията отхвърли ръководството на болницата Свети Иван Рилски, пред която се намира един от незаконно свързаните към електрическата мрежа павилиони. Болница Свети Иван Рилски няма нищо общо с този трагичен инцидент. Изказваме съболезнования на родителите на починалото дете. По-късно от лечебното заведение заявиха, че черпят ток от два трафопоста, но не се ангажираха със становище как се захранват търговските обекти в съседство. По информация на новините ОНР обаче, част от тях черпят ток именно от болничния комплекс. Срещаме се с експерта по електрическа безопасност, доцент Георги Милушев. Разказва ни, че по закон стопанин на мрежата след електромера е собственикът на захранвания обект. Запознаваме го с конкретния случай. Категорично това е нерегламентирано свързване и няма някой, който да е приел това свързване за нормално. По данни на прокуратурата, в близост до мястото на инцидента открито сукън проводник. Точно този тип проводници са забранени за полагане под земята, дори и в защитен маркуч. Снегът и студът са допълнително условие, което увеличава риска, защото засилват проводимостта. И към политиката продължава регистрацията на партии и коалиции за участието в парламентарните избори. Два дни преди изтичането на крайния срок пред сградата на ЦИК имаше наплив от желаещи. Пет политически формации внесоха нужния брой подписи за регистрация. Вижте. Опашка от желаещи пред Централната избирателна комисия в първия работен ден от седмицата. Най-нетърпеливи да внесат своите над 4000 подписа бяха от консервативно обединение на десницата на бившия здравен министър Петър Москов. Който се основа за да защитава ценностите на дясното. Това означава икономическа свобода, която днес не е налична. Това означава силна държавност, която днес не е налична. Това означава антикомунизъм.
След тях в ЦИК влезе разследване за шпионаж в полза на Москва председател на Сдружение Русофили Николай Малинов. Той регистрира Възраждане на Отечеството, но пожела друго име. Името, което ще искаме, е Русофили за Възраждане на Отечество. Ние сме за сътрудничество с Русия, не на разделението на България на мутри и талибани. Очакваният сблъсък между ВМРО и Атака на входа на ЦИК така и не се състоя. Патриотите на Красимир Каракачанов изчакаха Волен Сидеров да си тръгне и дойдоха с разумно закъснение. В предстоящите избори ВМРО ще играе без коалиционни партньори. Излизайки самостоятелно, ще имам възможност на повече българи да препознаят патриотичната кауза. Надяваме се в следващия парламент всички български партии, изключая ДПС, наистина да застанат зад една обща платформа. Защото това разделение, което в момента се случва в българското общество, не е полезно нито за България, нито за гражданите на България. Самостоятелно в изборите ще участва и Атака. Лидерът Волен Сидеров обаче е убеден, че матчът на 4 април вече е свирен. Състава на ЦИК трябва да бъде сменен, тъй като той вече извърши законно нарушение. Искаме също промяна в състава на борда на директорите на инфообслужване, за да може да имаме поне малка надежда, че ще има честни избори. Иначе ние сме сигурни, че сега в момента отиваме да участваме в един купен матч. Регистрацията на Атака не мина без скандал. Волен Сидеров се скара с служителите на НСО, които не допуснаха оператора на партийната телевизия да снима подаването на документите. Телевизия Алфа все пак беше допусната в сградата. Последни в ЦИК дойдоха хората на Слави Трифонов с книжата на Има такъв народ. Те заявиха, че основните им цели на партията са точките от инициирания през 2016 година референдум. При масово гласуване изборите ще бъдат по-честни, отколкото при слаба избирателна активност, предвид машинаците, които ще правят управляващите. До крайния срок за подаване на документи в Централната избирателна комисия остават по-малко от 48 часа. Управляващата партия ГЕРБ и Движението за права и свободи още не са се регистрирали. И към политика, само че от региона. Скандал в община Берковица. Мъж твърди, че част от асфалта, предвиден за полагане в село Бързия, бил отклонен в частен имот на роднини на кметицата Димитранка Каменова. Асфалтирането е за над 1 милион лева, а финансите дошли от фонд Земеделие. Всичко започва преди няколко седмици, когато местни се обаждат на Георги Ганов, че машините, асфалтиращи главния път в селото, рязко се отклонили в дома на сватят на кметицата на Берковица. Проверката Георги документира из телефона си. На този човек, дето му асфалтира на дворо, неговата дъщеря е женена за момчето на кметицата на госпожа Каменова. И от тук идват целите работи, защото някой друг не е двор не асфалтирах. Под обекта за село Бързия, за който сме се събрали днес, той е на стойност някъде около 1 милион 200 хиляди лева, на който община Берковица е превела единствено и само авансово плащане към фирмата изпълнител и който към настоящия момент е почти пред приключване на обекта в село Бързия. Пожар стихийно бедствие, ама не като Стоянка Мутафова стихийно бедствие от този род, а тя просто като дойде и почва от някакви катаклизми тук из района ни. Очакваме горе е връх ком, че до, може би до 2-3 месеца оттам мой некъв вулкан да изригне. Репортажът можете да видите в Доброто Северозапад и на нашия сайт mediaseverozapad.com. А ДПС и Асоциацията на организациите на българските работодатели се договориха за ежемесечни срещи след парламентарните избори на 4 април. Това стана ясно от думите на партийния лидер Мустафа Карадая. Според него това е добра крачка напред в процеса на включване на свободните и активни граждани в вземането на политически решения и контрола на тяхното изпълнение. Един от приоритетите на ДПС. Като други, той открои Зеления пакт, дигитализацията и развитието на гражданското общество. По негови думи, за да се постигне ускорено икономическо развитие на страната, след 5 април има една задължителна предпоставка – възстановяването на нормалността в политиката и на демокрацията, за да се възстанови държавността. По отношение на зелената енергия, Карадая заяви, че всички възможни ресурси трябва да се използват за ускореното икономическо развитие. Ние от 4-5 години същите приоритети ги казвахме по друг начин. Чист въздух, чиста вода, чисти храни, чиста енергия, високи технологии и включване на свободните и активни граждани в политическите процеси. За нас тези срещи винаги са били източник на политически решения по-късно, защото, както казва нашия почетен председател господин Доган,
полюсите в политиката трябва да се обърнат. Не администрацията и политиците да диктуват дневния ред, а бизнеса и работодателите, защото бизнеса движи икономиката, работодателите правят работните места и страната и нейното развитие и бюджета й и политическата система зависят от това как се развива една икономика, която разбира се се движи от бизнеса и работодателите. Това е наше основно верую. Затова на тази среща и на други срещи с работодатели ние гледаме така. Това е посоката, това са хората, които дават посоката. Не администрацията, не политиците. Това е нашето, много точно го беше обобщил господин Доган в едно свое изказване и аз ви го цитирах. Благодаря. И към времето днес със слаб в източна България до умерен северен вятър ще продължи да прониква студен въздух. Над по-голямата част от страната ще преобладава слънчево време, ще има и времени увеличения на облачността. По-значителни над централните и планински райони, на отделни места ще прехвърчи и слаб сняг. Максималните температури ще са между минус 3 и 2 градуса. Над планините облачността ще е променлива, често значителна. На отделни места ще превали слаб сняг. Ще духоумерен по високите открити части до силен северен вятър. Максималната температура на 1200 метра около минус 8, а на 2000 метра около минус 14. Още на сайта ни mediaseverozapad.com. Сега Добро утро, Северозапад продължава. Останете с нас!